Доброто, приятели, колонадата в парламента изобщо не е изненадваща. Тя е пряк резултат от очевидния пълен разпад на политическата система. Днеска това ще бъде темата. И следва въпроса, не е ли дошло време да променяме нещо? Аз считам, че политическите анализатори, коментатори, пък дори и тези деца са явили на избори, макар и не избрани, все пак за мен близо 1000 души са гласували, аз им дължа нещо. Та считам, че в замяна на това, а и като обществен дълг, трябва не само да наблюдават събитията и да коментират, а и да дават идеи. Та днес ще се опитам да дам някои идеи какво да се прави, ако искат политиците да слушат, ако не искат не. Но така ще се опитам да помогна на държавата. Съвсем очевидно е, че парламентарната система е катастрофирала, защото 6 пъти поред да правим избори и нищо да не постигнем, означава, че системата не работи. Имаме 6 неуспешни опита. Между другото, в физиката или в науката, дори с по-малко опити се доказва или отхвърля нещо. Ние от 6 опита е предостатъчно да видим, че системата не работи. Какъв е основният проблем? Очевидно, основният политически проблем е, че парламентарната система не може да работи при твърде голяма раздробеност в парламента. Имаме твърде много партии и влезли в парламента, изобщо не броя над 300 партии извън парламента, и фактически става невъзможно да се направи някаква устойчива конструкция, която да работи. Сега, ясно е, че трябва да се мисли по друга система. След като една система не работи, тя се сменя. Сега тръгнали сме към нови избори, добре, ще отидем на есен, резултата няма да е много по-различен. Може вече да имаме и 8 партии, защото меч са на 3%. Тоест, раздробяването ще стане още по-голямо. От друга страна, основните такива клиентелистки партии, ГЕРБ, ДПС, те ще си запазят поддръжката, т.е. не е много логично. Някакви митове има, че Румен Радев, ако се появи, ще помете статуквото. Няма да е така. Според мен Румен Радев, ако се появи, ще направи средна по размер партия, ще има сигурно 40-50 депутата, но няма да вземе мнозинство по модела, по който го взимаше самия Бойко Борисов, като дойде Симеон Сакскобургготски. Абсурдно е. Тоест, това е невъзможно. Очевидно, политическата система твърде много се е раздробила и са необходими мерки за укрупняването й. Какви могат да бъдат тези мерки? Най-простата и веднага изпълнима мярка е да се изпълни решението на референдума за мажоритарно гласуване, което ще доведе до укрупняване на парламента. Т.е. ще влезат предимно депутати от по-големите партии. Ще стане нещо като във Франция, във Великобритания, където по-големите партии правят един по-стабилен парламент. В Съединените щати е така. Това е най-простия изпълним начин без конституционни промени. Това обаче означава две неща. Първото и по-маловажно е, че по-малките партии ще изгорят. Да речем, ще кажем, писнани от тия малки партии, нека сме като в Америка с 2 партии, или като в Англия с 2 партии, или като във Франция. И във Франция са също са малко партии, заради мажоритарната система всички се принудиха преди изборите да се обединят. Нека сме така, па сега не ме интересува, че няма да има малки партии. Това е едното, е по-малкият проблем. По-големия проблем е, че вождовете партийните ще загубят възможността да назначават депутати. Това е голямата болка на българските политици. В момента вие не гласувате за депутати, а гласувате за партийни вождове, които назначават депутатите. Ако изборите са мажоритарни и преки,
тия депутати ще се избират като кметовете. Там виждате го кой е кандидата. И ако не ви хареса, може да не го изберете. Може да видите по страната каква палитра има от всякакви кметове. Самите партии се прилепят към атрактивните фигури, за да спечелят кметските избори. Виждате дори в София какво се получи. Накосан беше БСП, ползвайки атрактивен кандидат, да спечели изборите. Нещо, което никога не е било. БСП да печели изборите в София. Тоест, виждате значимостта на личността, която е много по-голяма от значимостта на партията. И това е голямата болка на партийните вождове, както на малките, така на големите партии. И ако допуснем, че при мажоритарна система големите партии ще оцелеят, това не значи, че техните вождове ще имат същата свобода да назначават депутати. Самите те ще бъдат принудени да издигат атрактивни кандидати, за да бъдат избрани, защото виждаш за кого гласуваш. Така че това е най-простия начин да се въведе ред, ако се въведе мажоритарна система, за което между другото народа е гласувал. Имаме решение на референдум по този въпрос, голямо мнозинство, и трябва да се въведе, освен ако се направи нов референдум и народа го отмени. Но за сега това не се прави и виждате от това, че политиците се изкарат по-умни от народа, докъде сме стигнали. Това е един от възможните начини. Друг начин, който аз така повече споделям, но той е по-труден за осъществяване, това е да се мине към пряк избор на изпълнителна власт, за да не бъде парламента заложник на избора на правителство. Както избираме в момента кмет и общински съвет, защо да не избираме премиер и парламент? Това трябва да се направи и всички драми ще изчезнат. Сега на тези избори или на предните, хипотетично да помислим кой би могъл да бъде избран за премиер. Да, ГЕРБ биха имали най-голяма парламентарна група, обаче виждате, че дори събрани гласовете на ГЕРБ и на ДПС са по-малко от 50%. Тоест, не е ясно дали при преки избори на министър-председател те биха успели да наложат своята фигура. Би могла да е друга фигура. Ще повторя отново изборите в София, където виждате, въпреки огромната подкрепа на всякакви партии и на олигарси, на всички за Васил Терзиев, Ваня Григорова да спечели. Шанса беше много голям. Има кметове на села, които са просто непоклатими. Никакви партии не могат да ги бутнат. Кметове на по-малки населени места. Така че при една подобна система би било интересно и кои биха били кандидатите за министър-председател. Може би биха били Бойко Борисов, Делян Пеевски. Може би се получил един балотаж между Бойко Борисов и Делян Пеевски, ако приемем, нали, че първите двама се явяват на втори тур, за да бъде избран. Това би бил резултата, но би имало, но не е ясно дали не би могло да има и друг атрактивен кандидат. Например, градската десница с кандидатурата на Васил Терзиев, макар и агент на Държавна сигурност, успя да изтласка ГЕРБ след близо 15 години управление на София. Т.е. като се издигне атрактивна кандидатура, тя може да спечели. Припомним, Румен Радев успя, т.е. тогава и Корнелия Нинова имаше огромна заслуга, успя да разклати статуквото на ГЕРБ с тази кандидатура на самия Румен Радев. Нали? Т.е. когато се издигне пряк избор за нещо, почват да се появяват атрактивни кандидатури. Така че сега няма да преговаряме кой да е кандидата за премиер и колко ще зависим от ГЕРБ и ДПС, а кой да бъде като кандидат и може да се появят много свежи фигури. Така че аз мисля, че това е реформа, която трябва да се направи, пряк избор на изпълнителна власт, но за целта трябват конституционни промени, може би Велико народно събрание и повече политическа смелост, но при положение, че 6 пъти подред вече се лутаме като мухи без глави и не можем да излъчим правителство. Нещо повече, 2 пъти все пак някакво правителство успяхме да излъчим и то не издържа дълго. Знаете, правителството на Кирил Петков и сега с глобката.
Тоест излиза, че при толкова разпокъсан парламент и разнебитен, дори ако по някакъв начин се състави правителство, то обикновено не изкарва дълго. Тоест системата очевидно е катастрофирала. И е нужно нещо друго. Сега аз имам и една друга идея, парламента да не се избира целия наведнъж, а да се избира по 25% всяка година, за да има избори всяка година, на които избирателя да може да прави някакъв коректив, но без да подменя целия състав. Т.е. всяка година с разместени мандати се избират по 1/4 от депутатите. По подобен начин се избира Американския сенат. Той се избира по 1/3 на всеки 2 години, като мандата е 6 години на сенаторите. Нещо подобно може да се направи, което в комбинация с пряк избор на изпълнителна власт би дало една добра система. В Съединените щати е точно такава системата. Пряк избор на изпълнителна власт на президента и по 1/3 от Сената се избира на всеки 2 години. Като правителството пък се назначава от президента и се одобрява от Сената. Тоест има този баланс между прекия избор на държавния глава и сенаторите, които го контролират, които пък се подменят по 1/3 всяка година. Не се получават големи размествания. Това е един много интелигентен вариант, но би трябвало, разбира се, да се направят някакви конституционни промени за това и може би сега е момента да се тръгне към тях. Трябва да се насрочат избори за Велико народно събрание или да се преразгледа това решение на Конституционния съд. Това е възможно да се направи по принцип с така малко юридически изнасилвания, но е възможно, за да се дадат правомощия на парламента да промени Конституцията и да въведе някаква по-работеща система. Защото виждате, че общинската администрация минават изборите и тя почва да работи. Добре, зле, нали? Работи. Знае се кой е кмета, знае се кой какво управля, докато централното правителство нещо се излагаме. И ситуацията не е така само при нас. Между другото, в Белгия се мотат с месеци, не могат да съставят правителство. В Холандия с месеци се мотат, не могат да съставят правителство. Изобщо този тип... Тоест, други държави от Европа също са нелегитимно управлявани. Те не са управлявани от избраните от народа, а от някакви служебни, такива преходни правителства в оставка, които са отдавна и така нататък. Между другото, Марк Рюта, който загуби изборите преди много месеци, още управлява Холандия и сега ще се махне, защото го уредихме да стане шеф на НАТО. Иначе той е загубил изборите, управлява. Нали? И дори ходи по официални срещи, гласува, което е малко смехотворно. Така че очевидно е необходимо някакво разместване на пластовете и трябва да тръгваме. Няма смисъл да правим на есен нови избори, които ще вкарат 8 партии. Трябва да тръгнем с проект за нова конституция. Би трябвало да има написан, а то дори не е необходимо и нещо много сложно. Просто трябва да се промени в конституцията, които да премахнат статута на Великото народно събрание. Парламента да си избира, да си променя конституцията, както е в почти всички държави по света. И може да се въведе някакво потвърждаване на промените на референдум, разбира се, за да има по-голям народен контрол и да се тръгне на реформиране на цялата политическа система, за да може тя да работи. Иначе в септември ще направим нови избори, резултата ще е същия и тогава какво ще правим? Пак аз не искам с ГЕРБ, аз па не искам с тия, аз не искам с уния, чакайте да видите реванша, па да не говорим, че почна разкол и в тези там крайно десните, както ги наричат партии, така Възраждане и Величие, сега ще направят един хубав ринг, т.е. там ще има вътрешна борба, т.е. там още по-голям разкол ще се получи. Ако влезе и Радостин Василев и той ще се намеси, т.е. във всички части на политическото пространство се наблюдава разнебитване. Не е ли време да променим системата? Според мен е време. Преди време Божидар Димитров имаше, не знам, помнят ли го по-младите, един доста сладкодумен историк, но и политически активист. Каза, вие ще доживеете за президентска република. Вика, то тогава беше
бяха 6 партии в парламента, той вика спокойно, има време да стигнат и 8 и 12 партии в парламента. И тогава ще доживеете до президентска република и горе-долу сме го доживели. Президентска република, премиерска, но трябва очевидно нещо да се направи. Защото дори сега да се създаде правителство, то ще е нестабилно. То ще падне след няколко месеца. А все пак едно общество има нужда от стабилно управление. Това е много важно. Тоест не само да спасим положението, а и това положение да е стабилно. Така че аз издигам тезата за Велико народно събрание или за преразглеждане на старите решения на Конституционния съд и конституционни промени и да тръгваме в някаква разумна посока. Сега не е толкова страшно. Турция мина към президентска система, Русия президентска система, Франция президентска система. Не е катастрофата на света. Разбира се, това е катастрофата за партийните вождове. При повече мажоритарен елемент, а президентската система е повече мажоритарен елемент, или при мажоритарна система за избиране на депутатите, ролята на партийните вождове драстично намалява. И тогава, когато намаляе ролята на вождовете, се увеличава ролята на независимите фигури и, накратко казано, волята на народа. Както сега вождовете са принудени да целуват ръка на атрактивните кметове, а не обратното. При депутатите обратно. Депутатите са длъжни да целуват ръка на вожда. Така ще стане. Така че, ето аз като коментатор давам идеята, стига сме се мотали, дайте да тръгнем на избори за Велико народно събрание. А колкото до председател на парламента, имам също една екзотична идея. Приемете, разбира се, на шега, но ако е за кратко, това няма значение. В този парламент има един единствен независим депутат, един нещастен човек, Калоян Методиев, най-близкия до Корнелия, който го изключиха от парламентарната група на БСП още преди да се е заклел. Такъв прецедент няма до момента, но българската политика е способна да пише всякакви истории. Ето сега имаме един независим депутат в парламента. Дайте да го избереме него за председател, колко да тръгне нещо да работи системата, но след това вече да поемем към ясен път, че ще променяме системата. А не да се опитваме да я кърпим, да купуваме депутати, да правим някакви сглобки, които се счупват след това. Трябва да се тръгне на сериозни промени. И една друга сериозна промена, на която аз лично настоявам, това е да се засили ролята на народа в управлението. Защо казвам това? Защото ако анализираме историята, ще видим, че фактът, че политиците не изпълняват волята на народа на референдуми, води до по-лош резултат. Тоест излиза, че народа е взел по-умно решение, отколкото политиците са изпълнили. Да припомня какви бяха решенията на 4-те референдума, които сме гласували. Първият референдум, който мина, беше да се строи АЕЦ Белене. Ако го бяхме изпълнили, това казвам, народа го реши с 60 на 40% от гласувалите, ако го бяхме изпълнили, щяхме да имаме още 2 атомни блока на АЕЦ Белене срещу 6 милиарда евро. Тоест щяхме да дадем 6 милиарда евро и да имаме още 2 готови вече блока на АЕЦ Белене. В момента дострояването на АЕЦ Белене вече е поне 15 милиарда евро. Това е най-евтиният вариант, поне ако видим какво става в Турция, подобни централи. А ако тръгнем да строим 7 и 8 блок на АЕЦ Козлодуй с американски, са по 20-25 милиарда долара единия блок. Тоест, излиза, че ако бяхме изпълнили решението на народа, щяхме да имаме още 2 блока на много по-ниска цена. В момента нямаше да имаме никакви проблеми в енергетиката. Ето първо решение, което политиците не изпълниха. Второ решение – мажоритарните избори. Ами ако имахме мажоритарни избори, нямаше да го има този политически хаос. Най-вероятно в момента щеше да управлява Слави Трифонов, защото с тези изборни победи, които той тогава постигна, щеше да има не 25% от депутатите, щеше да си има самостоятелно мнозинство. И вече щеше да си създаде правителство. Изобщо нямаше да има следващата серия от избори, само да харчим пари и всякакви такива глупости. Тоест, и бихме имали стабилен парламент. Тоест, ето и по този начин, ако
беше изпълнена волята на народа, резултатът би бил по-добър, колкото ако не е изпълнена. Друго решение на народа на референдум беше да се намалят партийните субсидии на 1 лев на получен глас. Трябва да уточним, че по този въпрос се отметна дори Слави Трифонов, който свика този референдум. Той не че не се отметна от другото, но дори той си усвоява субсидията в момента. И виждате тази субсидия в какво позорище ще се превърна. Вече няма партия, която да не злоупотребява с партийната субсидия. Това се прие като някакво законено ограбване на българския народ с субсидии. Партиите ги имаше и преди субсидиите. За какво са им тия субсидии? И колкото повече, да не говорим, че вече се създаде, тия субсидии създадоха и нов бизнес модел, какви ли не партии се юрват, за да вземат субсидия. Тоест има участващи в политическия процес не за да правят нещо, а за субсидия, което е замърсяване на политическия процес и раздробяване на гласовете, не с политическа цел, да речем, че с политическа цел всеки има право да се бори за гласове, а с цел пари. Между другото, Радостин Василев сега ще получи доста пари за тия 3%, дето взе, въпреки че не е парламент. Ето виждате, и в този случай народа е бил прав и политиците, като не са изпълнили волята на народа, са били на грешен път. Може би умишлено грешен. И последният референдум, който сме взели, е да има електронно гласуване. Сега аз съм голям привърженик на електронното гласуване и съм убеден, че то може технологично да се направи по качествен начин. Защото имаме кредитни карти, дебитни карти, имаме всякакви системи за сигурност. След като парите си можем да държим в електронен вид и доста трудно да бъдат откраднати, защо какво оставят дни гласове? В крайна сметка да се направи една система, с която да си гласувам с дебитната карта, отчита се резултата, след това се изтрива кой как е гласувал. Ето ви тайна на вота, ето ви всичко. Нали, какъв е проблема? И даже няма да има нужда от изборни комисии. Ще добавят функционалност на банкоматите. И защо казвам, че би било много по-добре? Ами защото днеска Централната избирателна комисия се похвали, забележете с какво. Много щастлива, че 45% от протоколите били без грешки. 45%. Значи 55% са с грешки. Огромна... Повечето протоколи в тези избори, аз не знам доколко е легитимен този парламент, са с грешки. Това е официално признание на Централната избирателна комисия. Най-много грешки има при преференциите. Тоест тия 965 гласа, които аз имам, това е тази част, която не е в грешките, все пак са преброили нещо и са ми дали. Мога да имам и двойно повече гласове. Казвам ви официално признание на ЦИК. И откъде идва това признание на ЦИК? Аз не знам как позволиха подобен резил и подобно самопризнание да идва от ЦИК. Това е защото в опит да се намалят грешките, ЦИК е въвело награда от 25 лева на човек от ЦИК, от секционна комисия, ако в протокола няма грешки. И сега чисто счетоводно се отчитат тия протоколи, на кого ще дадат тия бонуси, на кого не. И при отчета излиза, че повече от половината комисии няма да получат. Но финансовия аспект е само един на всичко това, а реалният политически аспект е, че изборите, първо, че гласуваха 32% от населението, второ, че вадиме гласовете против всички и тия, които са за партии под 4%, т.е. остават реално около 25% излъчили нещо. И тия 25% са фактически избрани с 55% невалидни протоколи. Т.е. имаме едва ли не 12% валидни протоколи избрали нещо. Сега разбирате за какъв абсурд става дума и ако народа беше изпълнена волята му да има нормално електронно гласуване, дори интернет гласуване, направено като хората, там шансовете за манипулации са много по-малки. Ако се направи като хората, който твърди обратното, да дойде да ми каже как да обера сметките на Кирил Домусчиев. Кирил Домусчиев има няколко десетки фирми, стотици милиони, милиарди има по банковите сметки. Ако считате, че електрониката, технологията е лесна за пробиване, елате, кажете ми, всички заедно ще забогатем. Па и защо да е само Кирил Домусчиев? Защо да не обера Бил Гейтс? Защо да не обера Илон Мъск? Неговото всичкото богатство, там 300 милиарда, дето ги има, са в електронен вид,
някъде по борси, по това, дайте, по банки, дайте да ги оберем, ако е толкова лесно. Изобщо не е лесно. Технологиите за сигурност са много високи, ако се приложат. И това би осигурила на 100% липса на фалшификации на изборите. Още едно решение, което не е изпълнено, и в резултат на това днес ЦИК се хвали с 45% валидни протоколи. Тоест, моята идея да се засили ролята на народа в управлението, т.е. повече да се зачитат решенията на референдумите, очевидно получава доказателство от обстоятелството, че незачитането на референдумите до какви резултати води. След като с зачитането ще получим по-добри резултати, видно от историческия опит, очевидно това е една добра реформа, която бихме могли да направим. Така че, ако обобщя днешното видео, първо да тръгваме изобщо към реформи. Второ, да помислим за пряк избор на изпълнителна власт. Трето, да помислим за повече мажоритарен елемент, за да е по-стабилен парламента и да се намали влиянието на партийните вождове, създаващи само каши. Четвърто, да се зачитат референдумите, решенията им и да го пробваме. Най-малкото да пробваме тези неща, да видим какво ще се получи, защото ние досега пробвахме само обратното и видяхме какво се получи. Така че като влиятелник, коментатор, в тази кризисна ситуация аз отправям това предложение. Изберете някаква независима фигура, незначителна за председател и да поемаме към Велико народно събрание, за да почнем да преправяме държавата така както трябва. Имаме достатъчно и чужди нашия опит, така че да оптимизираме нещата. И най-важното, нека се съобразяваме повече с мнението на народа. Това е коментара за днес. Благодаря за вниманието. Разбира се, абонирайте се, тук сега ще се появи кръгче. Може да правите дарения по възможните начини долу. Най-важното, разбира се, е да четете книги, защото така ставате по-умни и хората по-малко могат да ви излъжат. Пожелавам ви приятен ден и ще наблюдаваме с взаимен интерес и прехлас парламентарния купон.